домакинката. Кючека чайка part 1. Под един покрив си живели всички тарикати и в кухнята делели печки и перални. Изведнъж пералнята се счупила и домакинката се напила. Събрали са на мохабет и избухнал як банкет. Слезнали ли всички в фоайето и завъртяли в так думпето. Лакия много пили и Бушидо заслепили, щото кралете на банкета са нашите висшисти. Пеяте сега за общака песента. Сега за всичките мадами да слизат по пижами, само че с тях няма да спите, а топета ще въртите. И във ритъма сега пейте за общака песента. Пием, пеем и крещиме, всичките ще ги сразиме. И който говори е лошо за нашите общаци, да яде нашите ташаци. Аре, лека вечер на всички, травестите да си ходят при педалите, а ние ще бегаме да бием мангалите. Галите, галите. Ta